65-годишен мъж с остро нарушение на периферното кръвообращение, заявяващо се с клаудикация с левия крак. Опериран преди 10 дни в Мърси, направен аортобифоморален байпас. Гладък постоперативен период до преди 6 часа, когато усетил постепенно засилваща се болка в прасеца на левия крак, без никакъв повод, като се изключи обилна вечеря в мексикански ресторант. Още един рожден ден и още една година под знака на провала с главно П за Лари Аплтън. До тук бях. Спирам. Край. Фотожурналистика. Време е да си призная, че просто не ме бива. Както кажеш, и фада ще те последвам. Това щях да ти кажа. Това, което направи за мен и оня, дето уби баща ми, няма да го забравя. Боже мой, онзи сплъха. Този кретен сложи умрял плъх в шкафчето ми. Плъхът беше жив, когато го затворих. Чорапите ти са го убили. Ти, не искаш ли да се повозиш малко? Ще излезеш от двореца. Ще видиш света. Безопасно ли е? Да, довери ми се. Какво? Довери ми се. Чакай малко. Док, да не би да твърдиш, че си построил машина на времето от Делориан? Балки, ако отидеш на излет с Мариан, тя ще те убие, както уби и Дженифър. Даже не успях да се простя с нея. Дженифър! Дженифър е. Ти не си за асистент, Лекси, но мисля, че би станала страхотен модел. Модел? Да, помисли си. Мястото ти не е зад бюро. Трябва да си просната върху нечие бюро, облечена в пити дрехи и да гледаш жадно от корицата на списание. О, Боже! Биби иска с мен. Добре ли си? Добре съм. Усещам онова странно спокойствие, което те обзема, когато се откажеш от последното парченце достоинство. Приятно е. Такъв е той, Адриана. Моят чичо Тони. За този човек ще горя в ада. Мисля, че просто трябва да оставите бедното момче. Имам предвид, че не е забавно винаги той да е отговорният, а ние да се възползваме от това. Рафаел е свободен да не мисли, защото Лео мисли изцяло вместо него. Донателло е свободен да мечтае, а аз съм свободен да си живее живота. И всичко това, защото Леонардо е зет, за да бъде достатъчно отговорен за всички ни. И какво ако баща е гангстер? Има тяло на богиня и ме намира за сладък. Толкова ли си закъсал, че би излязъл с момиче, чийто баща може буквално да те накълца на кайма? Стига тя да бъде моя. Съгласен съм. Кажи ми, кога постъпи тук? Бях студент в спешното през 94-та. Значи познаваш Марк Грин? Да. Познавах Марк Грин. Да. Научих много от него. Знаеш ли, Балки, ако трябваше да започна всичко от начало, нищо не бих променил.